Рядка акустична китара на Джими Хендрикс бе продадена за 209 000 паунда на аукцион на Бонамс в Лондон. Инструментът от марката Епифон, който легендарният музикант купува на старо за едва 25 долара в Нью Йорк, превиши повече от два пъти предварителната си оценка. Това е акустична китара, която Джими е притежавал от 3 години. На нея той е композирал някои от песните си. Смятала е за много ценно притежание. Имаме и снимка, на която Хендрикс свири с подобна китара. Друг любопитен лот на търга, бе направена по поръчка електрическа китара под формата на облак, с която Принц свири на турне през 1993 г. Лъскавочерният инструмент смени собственика си срещу сумата 87 500 паунда, почти тройно над прогнозната си стойност. Хубавото на този лот е, че китарата е спечелена от Фенка на състезание по музикалния канал MTV. Тя не е само печели инструмента, но и участва с Принс и неговата група New Power Generation на концерт в Германия. Феновете на рока надаваха още за ярко-червено сценично яке на китариста на Ролинг Stones, Кит Ричардс. Рядък комплект карикатурни автопортрети на четиримата от Битълс с личните подписи на музикантите, продаден за 21 250 паунда и пияно Босендорфер, на което Фреди Меркюри свири Бохемска рапсодия в студиото Уесекс. На финала ви оставаме с акордите на незабравимия хит на Куин, един от най-добрите рок-химни на 20 век.